На територията на страната са регистрирани 9 огнища на африканска чума по свинете. 2 години успяхме да избутаме този бич извън България, докато вилнееше в околностите, но сега с румънските туристи явно огнищата се увеличават. Затова предлагам 3 милиона и 700 хиляди лева да гласуваме за земеделието, за да се направи необходимото. Ако се разпространи, заболяването може да нанесе огромни щети на свиневъдството в цялата страна. Единствената възможност за ограничаване и изключване на това заболяване от нашата територия са превенционните мерки и евтаназирането на заболелите открити животни. В тази връзка отпуснатите средства ще бъдат предоставени на Българска агенция по безопасност на храните за дезинфекция по гранично-контролно-пропусквателните пунктове, за дезинфекция в населените места, където е открито заболяването и съответните задни дворови, за подкрепа на лабораторните изследвания, на необходимите материални средства за осигуряване на биосигурност по лабораториите, пътя на пробите и за поемане разходите за самите проби на животните. Отстреляне диви свине, както и домашни свине тип заден двор, където са открити. Най-голям е риска от разпространение на заболяването в дунавските общини заради близостта с Румъния, където са регистрирани над 1200 огнища. Всеки човек, минал през заразена зона, е потенциален носител на вируса от туристическия поток от Румъния, където има над 1200 огнища регистрирани. Всяка опаковка от недостатъчно термично обработена такава храна от заразено животно е потенциален риск за зараза. Затова апелираме към изключително стриктно изпълнение на мерките за превенция, за ограничаване на това заболяване. Именно в изпълнение на тези мерки е издадена заповед от областния управител на Русе до 10 дни да бъдат изклани всички домашно отглеждани прасета на територията на областта. След този период ще се премине към принудително умъртвяване на животните в задните дворове на стопаните.